Чухме посланието на евреите. Не знаеме кой е точно автора. Повечето хора мислят, че е апостол Павел, но може да е и Варнава и Аполос. Но може пък да не е случайно, че не се знае кой е точно автора. Бог така е направил, че този човек да остане някак в сянка. Този човек да бъде непознат. Но въпреки всичко, толкова хора през вековете са били благославени от това слово. Посланието на евреите. В него има толкова много храна, богословие. Един коментатор казва, има толкова много закопаене там. Който иска да се труди, има много неща да намери. Това, което така в най-кратко можем да кажем за посланието на евреите, да преговориме, защото вярвам, че Мите ви го е казвал, но все пак да си припомниме. Тук виждаме една бащинска загриженост на автора към християните, които са от юдео-християнски произход. Предполага се, че повечето от тях са били юдеи. Загриженост за какво? Загриженост те да устоят в вярата. Те да останат верни на Исус Христос. Тогава са започвали гоненията. Още не е имало тези силни гонения, но се очаквали. Просто времената са били такива и автора е предусещал, може би от Святия Дух подбуждан, да пише, да ги насърчава, да запазят вярата, която са имали от начало, да държат погледа си на Исус Христос, защото Той е верният първосвещеник, Той е този, който проля кръвта си и в Него могат напълно да се надяват. Сега звучи много лесно в едно изречение, но за уния хора не е било така. И не случайно в евреите виждаме толкова много препратки, материал, които ги връща към Стария Завет, защото тия хора са искали да отстъпат. Тия хора са искали да се върнат една част към юдаизма. Може би там са чувствали някаква по-голяма сигурност, по-малко ще ли да ги гонят, да избегнат напрежението, ударите и като че ли са мислили така да се завъртат и да се върнат това, което са карали бащите им и дядовците им и да се отвърнат от Христос, от жертвата, от кръвта, пролята на Голгота. И това е. От една страна той показва величието, превъзходството на Исус Христос, неговата уникалност и неговото чудно спасение, което той изработва. И от друга страна, половината от посланието говори за едни практически напътствия, съвети, една бащинска грижа, да могат тези хора, които са започнали, да устоят до края. И ще прочита пак тези стихове. Когато ние четеме вашата Библия, откривам някои нюанси и неща, които тук не ги виждам. А пък сега, вие като чуете, ще видите някои неща, които не сте ги забелязвали. Така че различните преводи е хубаво да се четат. Още по-добре, ако някой познава и оригинала. Но това не е лесна работа. Една шега тук. На времето един наш учител така казваше, някаква възрастна жена, слушала проповедника, той много често казал на гръцки така, онока, и тя му казала накрая, брат, стига с този гръцки, придържай се към Библията. И тази жена не разбирала всъщност. Така, нека да чуем пак. Следователно и ние, като сме обиколени от такъв голям облак свидетели, нека отхвърлим всяка тегота и греха, който лесно ни оплита, и нека, устоявайки, другия превод беше, нека с търпение
тичаме към предстоящото ни поприще. Но тук малко по-съвременно и малко по-точно, устоявайки и изминем предстоящото ни поприще. Като гледаме на Исуса, начинателя и усъвършителя на вярата ни, който заради предстоящата му радост, нещо, което е било отвъд, което той знае, че му предстои, което знае, че го очаква да седне отдясно на своя Отец, заради всичко това и заради любовта си към хората, и издържа, като презря срама и седна отдясно на Божия престол. Издържа кръст, като презря срама и седна отдясно на Божия престол. Защо реших да говоря за това? Попадна ми този стих и аз се замислих върху следните думи. Нека отхвърлим всяка тегота и греха, който лесно ни сплита. И аз се замислих за теготата. Какво е тая тегота? Във вашия превод е бреме. Бреме, товар, тежест. Значи може да се преведе по различен начин, но смисъла е този. Нещо, което ни тежи. И тук се казва да отхвърлим всяка тегота и греха, който лесно ни сплита. И нека, устоявайки или с търпение, да тичаме към предстоящото ни поприще. И аз си казах, как може някой да тича и да гони някаква цел, ако има тегота в живота, която го сплита. И той не може да върви. Сплита го. И наскоро бях на гости при моите родители в Северна България. Един дядо дойде при мене, далечен роднина, близко живее, дойде и ме гледа и вика, твоето тегло е голямо, казва, но трябва да го носиш, имайки предвид двете деца. Обаче спря до там и започна да говори за себе си. Той е имал своя тегота и искал да дойде и да си изкаже болката. И започна да се оплаква, да споделя. И това, което ни учи Словото, аз трябваше да слушам и да състрадавам, доколкото мога. И той ми казва, виждаш ли тая голяма къща? Ние с жената сме я построили. Къща с мазе, което се живее, един етаж, втори етаж и таван, който може също да се живее, но той още не е стегнат. Човек е стар, към 80 годишно, но още работоспособен сравнително. И той със сълзи на очи ми казва, а сега съм непотребен на никого. На никого не му трябвам сега. Чувствам се ненужен, ми казва той. И казва, това го правих, за да е пълно с деца, а нема деца. Сина ми, който ме гледа, не ме уважава. И се оплаква. И аз се замислих, само тая ли къща има тегота? Не е само тая. И следващата има. И последващата. По улицата. И не е само по тази улица. Навсякъде има тегота. И теготата може най-общо казано да бъде физическа, която да се изразява с килограми, с тежести, с паунди, с нещо, което като ти го сложат на гърба и по-тежко и ти умекнат коленете. Но може да бъде и в душата тегота. И затова преносно тая дума може да се
преведе и неволя, мъка, страдание. И така, много хора стоят в това нещо и не могат да излезат, защото няма кой да им подаде ръка. Не знаят към кого да си подадат ръката. Затова Йов в 9 глава 33 стих казва: няма посредник, казва той, който да сложи ръце на рамената ни между двама ни. И аз се замислих, кои са тия двама? Единият съм аз, а другия кой е? Другия е Бог Отец. Исус слага ръката си на моето рамо, а другата му ръка е на рамото на Неговия Отец. Затова той сяда и отдясно при Отца. Там му се полага местото. И така, теготата. Теготата сама по себе си не е грях. Теготата са онези неща, за които Исус говори в притчата за сеяча. Матея 13:22 се казва: а посяното между тръните е онзи, който не е приел Словото и не го е запазил, като посяното между тръните е онзи, който чува Словото, но светските грижи и примамките на света заглушават Словото. И той става безплоден. Същото действие и смисъла на това прилепване на теготата е това, което казва Исус. Светски грижи и примамките на света. Един пастир наскоро го чух да казва: залагалките на този свят. Дявола има много залагалки и ги предлага на хората. Като балони, като захарен памук. Ние му казваме: лапнеш нещо, но глътнеш нищо. Няма храна там. Залагалки. Другото, което виждаме тук, че следователно, казва автора, и ние, които сме обиколени от такъв голям облак свидетели. И веднага си спомняме за всичките тия, които са изброени в предната глава, 11 глава. Като се почне от Авел и се свърши до Давид. Тук е записано, макар че би могло да се продължи с други. Би могло да се продължи, и аз се замислих за един много добър пример, Илия. В Яков се казва Илия, който беше със същото естество като вас, но Бог го благославяше, слушаше го, отговаряше му на молитвите. Това важи и за нас. Ние сме със същото естество, като на Илия. Ние сме обиколени, ние сме обкръжени от целият този брой хора, които тук са записани, но не са само те. Много други след това. Думата свидетели още може да се преведе и мъченици. На гръцки е същата дума. Мартир. И като казвам това, си спомням един пример, който чух. Това съм го чел и въпреки всичко се казваше книжката с Кори Тен Бун. Чували сте тази героиня на вярата, тя също може там да се сложи в този облак. Когато тя е била малко дете и като слушала, четяла за героите, мъчениците, страдалците на вярата, и тя питала баща си: татко, аз се страхувам, че няма да имам тая вяра, че няма да мога да издържа, ако дойдат
такива изпитания върху живота ми. И баща ѝ отговорил така: аз кога ти давам пари за автобус? И тя му отговорила: ми даваш ми, когато действително ще пътувам, ще отида до центъра или до другия град. Ти не ми даваш пари 2 дена, 3 по-рано, защото мога да ги похарча. Ти ми ги даваш точно на време, преди пътуването. Преразказвам ви го по смисъл. По памет по-точно. По памет, защото не съм го запомнил, но това е смисъла. И той искал да й каже: Бог, когато дойде момента, тогава ще ти даде всичко онова, от което ти имаш нужда. И ние знаем в живота на Кори Тен Бум, че тя действително устоява. Тя издържа това тежко изпитание в концлагера в Равенсбург, в който лагер е лежала заради това, че нейното семейство са укривали евреи по време на Втората световна война. И нещо, което съм запомнил, и когато видя облаци, красиви облаци, се сещам за това, което съм чел за Кори Тен Бум. Тя казва така: в малката килия, в която бяхме наблъскани, едва имало место да легне човек, имаше едно малко прозорче. И ние отивахме там и гледахме облаците. И аз тогава, казва, забелязах: Господ, колко красиви облаци дава над Холандия. Тогава в затвора, малкото прозорче, тя е оценила красотата на небето. Това, което Господ е давал. Господ, казва, даваше такова разнообразие в облаците. Това беше малко в скоба, отклонение. Но пак е свързано. Свързано е с това, което ви гледат очите ни. След малко ще видим този момент. Като гледаме на Исуса, започва 2 стих. Начинателя и усъвършителя на вярата ни. Като гледаме на Исуса. Въпросът е дали гледаме на Него. Защото и Петър изпърво гледаше и по едно време започна да гледа колко е дълбоко там, пък колко е тъмна водата. Какво може да се случи? И като свали погледа си от Исус, започна да потъва. Тук има някои важни неща, които бих искал да кажа, и след малко ще слеза да дам думата и на нашия брат Методи. Той е баща на моята съпруга. И аз, ако проповядвам така от време на време, от дъжд на вятър, има една приказка, той всяка неделя почти говори и има какво да ви каже, и пък е и по-възрастен и трябва да му дадеме почет и уважение. И вярвам, че той ще допълни някои неща, които пък аз съм пропуснал. Само още някои неща бих искал да кажа, преди да завърша. Значи казах, свидетелите са един наш пример. И идеята, която има автора, е онези антични стадиони, амфитеатрално разположени, и хората бягат, състезателите, борците, и те стоят отгоре и ръкопляскат, и ги вдъхновяват. И сега е така. Ние имаме нужда от вдъхновение, обаче не от ръкопляскане. Ръкопляскането така малко не е точно това. Приятно ти е, обаче по-скоро ние трябва да гледаме към тях, а не да очакваме те да ни гледат нас, да ни забележат какви сме герои ние. И един брат за това казва: аз не обичам да използвам герои на вярата за Евреи 11 глава, защото и те са били хора, слаби хора, немощни хора, грешали се. И ние можем да видим и между патриарсите и след това. Казва, това са верни хора, верни на Господа, останали верни. Това е, което иска и автора да каже на нас, да останеме верни до края. Има лъкатушене, има падане, спъване, да има ставане и да има продължаване, да има цел нашия живот.
ние не сме само туристи, казва един брат. Не сме само туристи. Туристът обича да се забавлява, да отиде, да гледа. Сега туристите искат по-луксозни неща. На времето по-скромно. На палатки, на матраци. Сега хората искат колкото се може по... Но за християнина това не бива да е така. Ние не сме туристи, ние сме поклонници, казва той. Поклонници, пътешественици. И тук се сещам за Джон Бънян, автора на Пътешественик. Когато той излезе от неговото градче по Гибелово, беше нарамил един голям чувал, една голяма раница с багаж, с неща. И колкото по-отиваше нататък и свърляше, и това е ненужно, виждаше, че това му пречи, това му тежи. Ако тръгне някой за Еверест, колко багаж ще вземе? Ще вземе най-необходимото. Ще премисли всяко нещо. Някакъв смисъл и при нас трябва да е така, да се освобождаваме от ненужните неща. Нещата, които ни пречат, които ни затормозяват. И на едно събрание така възрастни хора, и аз им казах, трябва единия сериал да го оставите. И след малко, тук май ще трябва и втория сериал да оставите. И те така казаха. Тежко им се видя това слово. Бог знае на всеки сърцето му какво трябва да остави наистина и действително, за да може да продължи. Не може да имаме двама господаря, казва Исус. Или ще опикнем единия, другия ще го презрем. Това означава. Презрем, да му обърнем гръб, да не му обръщаме внимание. Така, примерът на свидетелите. Какво да правиме тогава? Съм записал. Житейски грижи, неволи, тайни от миналото също ни сплитат. Неща, които си ги пазим, на никой не ги казваме, а Господ ги знае. Ма иска да ги изповядаме. Иска да спреме да ги мислиме. Моят дядо беше повярвал вече. И възрастен, и аз му казвам, дядо, ти простил ли си на всички хора? На тебе ти предстои преминаване. Трябва сърцето да ти е свободно. Има ли на някой да не си простил? Ако не си простил, да отидеш да му простиш. И той ми казва, има, вика, на двама дет не съм простил. И аз му казвам, живи ли са? Па единия си отида, вика, вече. А още не му беше простил. Излъгал го с нещо. Дядо, трябва да му простиш. И се молиме, и той му прости. Аз вярвам, че му е простил. С голяма сума го е излъгал. За времето си. Събирали са всяка стотинка да направят. Трябвало е да направи двойна дограма, прозорци, той му направи единична. Студуват повече дърва и така. Трябва да простим. Това са тайни от миналото. Те могат да бъдат най-различни. Страх за бъдещето и настоящето. Всичко това лесно ни сплита, оплита ни по пътя към върха. Какво да правим? Да отхвърлим, казва апостола. Да отхвърлим всяка тегота и греха. На гръцки тая дума, апотитеми, освен отхвърлям, може още да се преведе и събличам. Същата дума е използвана в Ефесяни 4.22 и Яков 1.21. Затова казва апостол Павел, като отхвърлите всяка нечистота и преливаща злоба, Яков, извинете, приемете с кротост съденото слово, което може да спаси душите ви. Всяка нечистота и преливаща злоба, казва Яков. Апостол Павел казва да съблечем предишното си поведение, стария човек, който тлее в измамни страсти, и да се облечем в новия човек, създаден по образа на Бога,
С други думи, да станем подобни на Сина Му. Старият човек казва тлее. Вчера бяхме запалили огън в двора на Мите. Пекохме си царевица. И огънят загаснал вече. И Мите каза, може май да не слагаме вода. Да, обаче като духна малко ветрец и се показаха въгленчетата. Свети, не е угаснало. Това е и при нас. Тлее. Уж е умрял, уж го няма, ама като духне вятър, като ни замерише на нещо, като чуеме нещо, като видиме сетивата и пак усещаме, че нещо не сме победили още греха в себе си. Затова той ни казва да съблечем предишното си поведение, да се облечеме с Исуса Христа, образа, създадени по образа на Бога. Това е, което исках да ви кажа за тая дума, да отхвърлим всяка тегота и греха, който лесно ни оплита. Тук има още нещо, което искам да кажа и ще завършим. Тук има на български една дума поприще. Не знам тая дума използвате ли я, знаете ли какво значи това? Поприще. При вас е борба. Друга Библия четох, да тръчиме към предстоящата ни битка. Отредената ни битка. Но това поприще може по-добре да се преведе борба и битка. Действително. Защото, ако гледаме целият контекст на главата, се говори за една борба. Говори се за едно воюване, за едно изпитание на нашата вяра. Един възрастен проповедник, един от първите, може да се каже, мога да го кажа като духовен учител, духовен баща. Той беше не толкова образован човек, не беше завършил богословско училище, дърводелец. И той обичаше едни стихове, които са ми останали в главата. Един от тези стихове беше така: по-добре е свършването на една работа, отколкото започването й. Неже ли започването й. И по-надолу обаче: по-добър е дълготърпеливият, отколкото високоумният. Но първата част, по-добре е свършването на една работа. И Исус го казва също. Почнали са да градат, но не са изкарали. Хората ще им се смеят. Няма го покрива. Карали са до някъде, па са спрели. И между човеците е срамно това нещо. А пък за духовните хора трябва пък да е още по-срамно. И да внимаваме, да не станеме за срам. Да започнем нещо, пък да не го изкараме. Еклесиаст 7 глава 8 стих. Там е този стих. Краят на работата е по-важен. И така. Има още една дума, която е важна. И тая дума е устоявайки при мен, но в другия превод е търпение. С търпение нека да тичаме. И аз си казах така: може ли някой да търчи с търпение? Търпението някак си е така да седиме мирно и да не правиме нищо. И тогава, кога мълчиме и не правиме нищо, сме най-добри. Когато почнем да говорим и да правиме нещо, ще грешиме. Някои хора така мислят. По-добре да си мълча и да не правя нищо, тогава съм най-добър. Обаче Бог ни казва, че трябва и нещо да правиме от любов. След като Той ни е възлюбил, и ние трябва да обичаме, казва апостол Йоан, на дело и в действителност. Не само с устата. И тая дума сте я чували много пъти от Мите, но и аз да покажа, че знам нещо, ще я кажа. На гръцки е хюпомоне. Чували сте? Хюпомоне.
може да се преведе издръжливост, твърдост, постоянство, устояване. Всичко това означава и това може да се свърши за този, който е тръгнал към върха, който е тръгнал да следва Христос. Той си носи и кръст. Издръжливост, твърдост, постоянство. Но това е съществителното. А глагола малко се видоизменя, но корена е същия. Хюпомено. Стоя твърдо на позицията си. Нали сте чули такива хора? Той си стои твърдо на позицията си. Те се опитват да го убеждават, да се откаже, но той е убеден в това, което вярва. Автора на Евреи иска така да са и тия читатели. Да не се отказват, да не се връщат назад на дире. Няма какво да намерят там. Онзи първосвещеник, който им служеше, не е пролял кръвта си за тях. А Исус проля кръвта си. Понасям търпение, подчиняващо обстоятелствата. Така може още да се преведе този глагол. Понасям с търпение, което подчинява обстоятелствата. Обстоятелствата са трудни на всеки в живота. Различни са обстоятелства. Но не те на нас, ами ние на тех трябва да влияем. С Божията помощ е възможно това нещо. И същата дума е използвана в Евреи 10 глава 32 стих. Там се казва: припомняйте си още първите дни, когато след като се просветлихте, след като разбрахте за Исус, повярвахте в Него и издържахте, казва той, голяма борба лице в лице, с страдания. И описва надолу какво са преживели. Значи тия хора са минали някакви изпитания. В един момент, или поне една част от тях са минали. Но въпреки всичко той им казва: внимавайте, внимавайте. Кой говори така? Бащата на детето. Внимавайте, внимавайте. Той го мисли, той го жали. Той му е в сърцето. Същата дума, хюпомоне, е използвана и в Яков 1.12. Там казва така: блажен онзи човек, който издържа изпитание. Не само преминава, както и да е, а издържал си го това изпитание. Ли ги оценяват учениците? В училище ги оценяват с оценки. Много хора ни казват: вие сте герои, гледате такива деца. И почват едва ли не да ни ръкопляскат и така да тупат по рамото. Но аз и знам, и жена ми знае колко ни е трудно и колко сме добри. Какви герои сме в действителност? Дали сме изобщо герои? Без неговата помощ нищо не можем да направим. Един ден не можем да издържим. Най-различни теготи сме имали и сигурно ще продължиме да имаме. Най-различни мисли. Обаче Бог ни помага да дойдеме на себе си, като будния си, да дойдеме на себе си и да се върнем при Него. Няма къде да идеме другаде. Само при Него има думи на вечен живот. Блажен оня човек, казва в Яков, който издържа изпитание, защото като бъде одобрен, ще приеме за венец живота, който Господ е обещал за онези, които го любят. И така, крайната цел на тия, които са тръгнали по този път, е да станеме подобни на Исус Христос. Интересно, тук автора казва: ние, които сме обиколени, нека отхвърлим. Той включва и себе си там. Сигурно е бил по едно ниво, две духовно отношение, но включва и себе си там, че и той трябва да отхвърля. Той се смирява. Не казва: вие трябва да отхвърляте, па аз вече отхвърлих. Включва и себе си. Крайната цел е да станем подобни на Христа. Не просто да тичаме, а да приличаме на Него. Да се оприличим. Хората да познаят, че ние действително го познаваме. Като носиме Неговата фамилия.
Нали казваме, че сме християни? Това ходене с вяра, той е и наш спътник. Не е само целта, ми той върви до нас. Защото имаме, казва, това свършвам, в Евреи 4, 14 казва, защото имаме първосвещеник, който може да състрадава. Не се отчаивайте. Имаме един, който може да състрадава с нас в нашите немощи, който е бил изкушен във всичко. Тук са същите тия теготи. И той е имал такива теготи. Бил е изкушен във всичко като нас, без да се открие у него грях. Амин.